Или Варненската търговско-индустриална камара и Варненската стокова борса. Всъщност на първия етаж е била всъщност Варненската стокова борса, където са се провеждали тези сесии. Не знам дали знаете изобщо. То е подобно както и на фондовата борса на Уол Стрит, филмите сте ги гледали. Търговците обявяват, да речем, определен вид стока и обявяват определена цена и купувачите там с дигане на ръка и вече се договарят кой първи, кой втори, определени количества от тази стока. Търгували са по този начин на Варненската стокова борса. Вие нещо да имате да кажете, да питате? Аз имам да питам нещо. Да, кажете. Близо до това адмиралтейство има една сграда, която в момента е пустееща. Доколкото знам, едно време това са били складове. Така ли? Което е нагоре към малко нагоре, окръжното управление на МВР. Не. В посока термите. По посока термите, всъщност пред нея има една сграда, масивна, която е била склад и така нататък. В последните месеци виждам, че там има някакви признаци на живот на възстановяване, ако не сте минавали скоро. Тази сграда. Това са били наистина складове. И аз така съм чувала, просто исках, нали. Да. Така както казвате, тази стокова борса, приличам оттам, нали, съвсем близо